Čekaj. Bravo! Do mene gledaj, daj! Leko! Leko, daj putke Leko! Това е поставено, той един е много Leko! Daj! той един е много прост. Баб, давай! Давай! Горки Леко сега, Лек, давай! Давай вече ти! Ево, аз ти казах, бе, лош подход напред. Да. Ударето. Добро, ето ти въжето там. Путка си го е! Ема, аз ти въпрос.